Здравейте, YouTube! Здравейте, YouTube! Здравейте. В момента снимаме епизод 5 на World of Tanks. И то път е Ростислав. Ростислав, да. Да, аз съм си този път. Той е с тир трека. Само искам да видя колко опит ми трябва. 3600, аз имам 700. Пускам битката. Дано сме тир тройки. Yes, само те тройк сме. Да, докато пуснах битката. То зареди. Ева ти бъдат. Само тир тройки ли сме? Да, бе. Има и тия двойки. Какво пробивам? Всичко. А ти с по-хубав танк ли си от моя? Пускате ли? Пуснахме, да. О, ес, на този мап съм бати прото. Винаги умирам първи. Абе, за кой е по-добър, но няма много голямо значение. Аляга, бе! Ти имаш тия русмици. Всеки си играе различно. Аляга, бе! Ти май ме чуеш, ще закъсне. Ало! Чувам те. Сега ще кажеш нещо. Чу ли го? Да, бе. Добре, значи. Малко не се чува, защото звука на играта ми е много силен. Еми, ай си го намалиш. Ама ще си го намаля, като стигна до мястото ми, защото ще умре. Бати, бавния си, бе. Къде тръгна ти, бе? Към негрити, бе. Чакам ги. Само да те гепна, Радке. Така. Заобикаляй го, той е двойка. Няма да копаш. Мри! Неговата стринка! То ми е оцелил и веригата ми е струшил и двигателя ми е струшил. Лаша. Лаша. Значи само ще стил. Като не те влязал на линия, ще го чукам. Сега ще малко апка тази битка няма да направим много. Що? Защото тук си замалям звука, ми лаги, защото съм с другия комп. Как ни го виждам от тук. На този моя танк много малко виоленч има, бе. Тук го видях. Това сега ще го докопам и ще го... Аз тук Т-24 я виждам. Ма не мога да я оцеля, нали? Естествено. Оцелих го. Ама обстрелвате. Само веднъж ли е? Лагай, бе! Браво. Ой, ми девче. Стрелкна! Газ! Така. Няма оцелиш, маршлау! Маршлау. Ти си там, ти си на мястото, когато почнахме, и аз бях там. Когато почнахме, и аз бях там.
Аз бях горе, за да ги снайпвам. Абе, М7-300 е такова Артилерия. артилерия, да. Сега ще го преборя. Само гледам този цели, че бие с плаж демидж. Споко, аз тук съм на една страна. Те май са го помощ на съюзник. Майко! И двете са артилерии, давай, стреляй ги. Гледай, стреляш докато се движиш. Е, това пизи две се пази, че... Тир двойка му, добра. Взе го! О, 3 кило! Кира играта! Кира играта! Yes, аз кира играта! Кира играта! Единия стрелям и ме убива. Ама ги чупих. Направим, разказах играта. Дали на тота купува му е добър? Да, е. Не знам обаче са на малко. Нашата база ли завладяват, бе? Аре, бе! Много съм парена. Аре, бе! Сега ако ни бият! Ти не го цели! Не го пробих, не го пробих. То ти го взима, нали знаеш? Да. Не ме оцели, не ме Ти оцели. няма как да го оцелиш. Ти не го уби. Аре, бе, базата ни превзимат, бе! Изрут! Не, сега ще отида. Изрут! Ти сега ако не умреш, те пана. Аре, бе! Щупиха ми двигателя. Чупиха ли ти двигателя? Мангал ти малко. Аре, давай! По-добре се движи, а той не те проби. Нямам верига. Много да. Превзимат ни базата, Манго! Бързо, кап! Нямам верига. Имаш! Кап, човек! Каптур, бе! Вижте, че сте трима, бе! Те са повече и те са трима. А не, двама са. Докато се завъртя. Биха ни, бати нобовете! Наша игра! Това си беше наша игра! Да, ние двамата взехме 3 кила. Виж сега, пизи 38, те много е далеч, иначе имаше шанс. Ама аз нямам шанс да стигна, аз съм си по принцип бавен там. О, той оцелил някой. Давай. Гофа. Леле, ако ги оцелите още веднъж. Стреляй, моля те, моля те, моля те, моля те, моля те. Фак. Това май ще е Реми. Да, Реми ще. О. Реми ли е това, бе? Реми е, да. О, поне ни дикто загуба, нито победа. Това е нещо средно. Нито е загуба, нито е победа. О, значи ка медал попел от 4-та степен. О, текущ клас 4. Охо. Аз имам... Значи ка за майсторство 3-та степен, поеми. И аз имам така. Имам най-добър стрелец, дуелист Слаб, бе, брат, слаб. и стрелба за Да поражение. си взема ли двигател на тир тройката? Вземай, къде това е там, каквото си имаш. Или да пази, или да събирам опит за Т-28. А Т-28 ли си взема или Т-50? Чакай, за Т-28, Т-28. Ама да си взема ли оръдието, дето е тир 4 за... Еми не знам, обаче аз ще си го играя моя там. Аз направо събирам за тир 4-ката. Еми аз така. Ти стана ли готов въобще? Да, бе. Аре, пускай братката. Аз имам още 3000 почти да съберам. И аз горе-долу. О, това е. Това е много тъп мап. Не отиваш в града и супер. Нали преди ходихме на релсите, Абе, тия пак ли имат само тир 2 и тройки? Ама това е енск, тук ръстите са опасни. И да, пак. Ето, тук сега ще кажа. Виж аз къде съм? Еми, от ти, ако искаш мини така, Да умра.
А пък аз ще мина така. А ти да докопаш киловете, а? Ами ако искаш ела по моя път. А презрел си ти така да ме убият, хубаво. Ай, както си искаш ти? Да, ама аз тук няма да копам кил. Както решиш. Абе, от тук дали минават доста на игри? Ами, внимавай, не дай да ръшваш много. Да ми го беше казал по-рано, моля те. Чак много не са, ама има хора. Те повечето идват тук, къде сме ние. Ох, тапана. Виж аз откъде минавам. Давай, точно нали оттам ти казах да минеш. О, ние сега забелязах, че имаме Т-81. Къде бе? То аз мисля, че сега за него събирам. Да, от Т-18. Да. Поне съм бърз танк. За сега ги скъсваме в града. Да, едно, еба ти скъсвам. Не имам предвид по деми, защото ние повече сме на фул. Фак! Веригата. Спасявай си живота, спасявай си живота. Супер, оживях. Помощ, моля ви. Още не сме го ръчнали тест. Върни се малко. Ку! Че ме нападна. Аре, енджина ми, демиджинаха, аре, супер. Хелп! Аз убих един. И аз. Идваме. Просто си гледа живееш. Се опитам. Аре, тая умрях! Да, супер. Какво гледай да оживееш? То вие сте 50 000 негара и не мога да дойдете срещу двама. Ти какво мислиш, че правим в момента? Ти не си видял, ние избихме в града колко хора. Бете двойката стила на 50 000 педала. А бете двойката взе с 50 000 стила. То по-цели нашия. И уби нашия. Бете се пицата. Баси го пак. О, бихме ги! Това не е истина. Това не е истина. Това е лъжа. Идиот. Глей са! Колко съм открил, искам да видя. Колко открих? Аз съм открил два. Аз тримца. Единия съм го пробил, другия съм го пробил 2 пъти. Аз съм пробил 1, 2, 3, 4, 5 човека, един съм взел. Аз убих артилерията, иначе нищо нямаше да направите, бати, нововете сте. Набих... Опаре, давай реди, че не ме дразни, бе. Имам 4 медала. Ма какво е, бе? Ти имаш тия русмици, аз съм тук с някакви мижавите тия тройки. Пусна ли бетка, бе? Не. Почнахме. Пак ли, бе? Спокойно, някакво.
тройка, това много яка, бе. Това път идвам с тебе. Че и двете бяхме на различни места. То ако се бутне още 2-3 пъти, може да го убия. Изи 2Г. Може ли да те батнат? Не, за половин час. Къде ходим? Тук. Так, ще го убих. Аз го оцелих и му набих 120. Не, и двамата го оцелихме едновременно. Затова ти спи 100. Критично попадение. Ти ли ще ми кажеш? Аз го ударих. И аз го ударих. Ти не си го оцелил, бе, лягай. То ми каза даже в слушалките, дай не справиш шам. Тук трябва има някой друг. Стрелят ме! Ти ме стреляш, бе, мангал! Айде, сега вече не ме стреляш ти. 100% сигурно. Един като тебе почти ме убива. Как ти го убих, бе? Да, типа, че ми помогнеш. Ти ако ми помогнеш, аз ще ходя да спа на пейка, бе. Чест ти казвам. Какво да направя като са двама и като ни целят? Аз единия почти го убих. Ако бяхме аз двама, нещо колко щяхме пъти ги стрелна, бе. Един. Само докато ме гледаш. Да, извинявай, другите стреляше по мене. Не, само два стрелнах по тая. 3 бяха. Зад тебе. Да, сега трябваше две къщи да бутна. Да се осъзнаят къде съм. Какво викаш тук, да не се... не е нужно да... Не е нужно да се пазят. Нали, гътанията да са... трябваше да гътна още 50 000 къщи. За да се узнаят къде са. Но ме кефи Мардър двойката. Но як танк. Абе, как не го отцелвам, бе? Уимам го, yes! И сега, ако и то го убиеш, ще спа на пейка. Едно хилда, чест! Ти си е бати лъкито, добре, че бях ги стял на по 30 хилд. Да, бе, аз също ги стрелях. Да, ти от единия го оцели 2 пъти. А другия го бях оцелил 3 пъти, аре са. Браво му, пък си спасих живота. Ама на мене не ми го спаси. Аз щях повече да се радвам, ако ми го беше изпасил. Ти седеш там зад къщата и си бареше веригите. И какво да направя, като ми ги трушат? Ами, не ти ги бяха струшили. Дори не са ти пипнати веригите. Като гледам. Да, но двигателя им беше щупен. Тук що го щупиха, нали те гледам? Да. Ами да.
Аре, Бати. къде са останалите двама? Ти ще видиш в лигата какво ще направя. Ще умреш. В лигата, ама в лигата. Ма аз ти говоря, че ако играя джунгъл, ти си някъде на друг лейн, ще умреш. Първо умреш, тогава си взимам киловете. Мангал. Какво ми ги взе? Кейсър, репорт. Айде да умреш в реката. Мри. Ай скачи, бе. Аз не тръгвам, аз ги чакам от тук някой да ги Ай спотне и скачи, няма ти стане нищо, бе, само ще умреш. Да, пак ли имаме Team Killer? Това е същия. От миналата игра. Дано ти е гадно, че не ги виждаш. То не го пробих. То с 4 кила тим килера ни. Бати удия. Отдави се дано, бе. Е, тук сега дано се заклещиш да умреш. Сега дано те набара тоя и да умреш. Е, няма да стане, си спаса живота. Как? Като не умра. Ма аз ти викам сега, ако дойде тоя и да те пребие едно хуй. Няма да дойде, защото той е тука. Ако беше при тебе, ще ти скъса газа. Ето умря. Що ти? GG. Абе, колко пари ли струва този танк? Аз мога ли да видя колко струва? Да. Как? Цъкаш изследване, отиваш на него и там ти пише стойност на изследване и после стойност на цена. Покупна цена. Не ми изписва нищо, е. Ама отиваш само мишката отгоре върху танка, без да го цъкаш. 135 хиляди. Ку? Май 143. Ама колко опит иска това? 3200. Моя иска 3600. Аз имам 1892. Аз тай готов, бе. Колко имаш? 1892. Аз имам 1752. Супер. Ти като имаш тия ръсмици, мога да играеш тази игра. С това игра, бати, слабия съм на тази игра. Па ме кефи вече. Преди какво една игра на година? По-нагоре ще стават по-дълги клиповете и по-дългите. Да, по-дълги. Кой ще гледа 3 часов клип, бе? Или като сме с по-големи, там кой ще играем повече битки. Защото опита се печели много по-трудно, като си нагоре тия. Знам го от личен опит. Аз тук накъде ходя камфара. Тук. Да, както умрях и миналия път и брат ти не ми помогна. Защото е брат ми. Виждам на кой се е метнал. Спокойно. Шет. Заклещих се. Мри. Отклещих се. Фак! И гати да ръците. Али! Къде? Къде пъшваш, бе? Казах. Какво пъшвам, бе? Ти ми каза точно тук да идвам. Бати. Стой тука! Басиста.
Пази се от 80, вече може да лахне. Това ми е една клюнка живота. Ей, как не го оцелих. Оцели го, бе. Фак ли. Стрелят, ма не ме пробиха даже. Абе, я да ми го чувакте. Това е парабола. Пълен мангал. Пичове, паузирам, докато свърши тая игра. Трипа. Паднахме. За съжаление, паднахме. Аре бе, искам да купувам тир 4. Ти имаш и тир 2. Да. Еми, значи и следващата игра е тир 2. Тир 5. Петици ли? Тир 5. Аз тук пробивам нищо. Пробиваме, ама... Виж са. Всички тия тройки ги пробиваме. Валентин не го пробиваме. Те 40 го пробиваме. И нагоре не. Хеджер, ако го ударим отдолу. Не, само отстрани го и отзад. Аз ще ходя по тебе. Макар че трябва да карам с 20 км. Абе, то мап не е ли за тир петиции нагоре? Да, принципно е, ама... Ама, виж, от тях PZ 4A, Cruiser 3 и T46 си говорят на втори извод, нали виждаш? Да. Това ни прецаква, защото PZ 4A и Cruiser са с много лош матчмейкинг, т.е. тя ги пуска с срещу тия петиции. Всички тръгнахме на едно и също място. Ами, отиваме на най-сейфното място, и че тук сме само тройки и четворки. На най-безопасното. Зад нас има едно КБ, ама нищо. Аз заставаме там зад скалата. Там отивам аз. Аз съм там, съм тръгнал. Ти пазиш отляво, аз отдясно и ще ги сцепвам. Да, бе! И се пази много. Не му скача, не му скача. Не, аз само гледам. И заставам точно до скалата, за да не ме удари артилерията. Окей, това не беше очаквано. Какво, умря ли, бе? Не, ама виж колко са срещу нас. Да, разбира се. Да, мене въркато, за да го убия или даже пробия. Ако го пробия, ще ми трябва за сега 10 хита. Добре, въркато умря. Какво ВК, бе? ВК 30.2. Хаш. ВК 30 хаш. ВК. Аз пробивам и пизи някаквите си. Зависи кое. М3 ли пробивам ли? Трудно, но внимавай. Старай се, че те двете имат много добри оръжия. Аз къвто съм бавничък от тук, ако трябва да бягам, направо съм си умрял. Така че гледам пъшно.
Какво всички ръшваме 2 танка, бе? Да, ма виж ние какви сме слаби. И не мога го пробием даже. Какво мести единия труп? Лут ли си? Да. О, пробил! Няма оцелиш, няма оцелиш. Какво пизероце се опитва да го пробие, бе, като? Тук съм пичове. Аре бе, ние не мога да убием едно ВК, бе. О, Щас не мога да го пробия никъде. Абе, 9 на 6 за нас, бе, аре ги бием. Никой не пази Абе. базата, да, ама нищо. Ние атакваме направо тях. И колко негари сме. Ето танк, където е пред мен е Т-34, е много добър играч според мен. Що? Защото много добре тръгна да убива всички, т.е. Вместо да стръщне Фак! направо. Нищо, направо, направо баз. Това е игра без артилерия. Абе, ако ние сме толкова негри, ще можем ли да я превземем? Да, бе. Преди тях, ти говоря. Трудно. Той се борим Но за има реми. шанс. Да. Няма шанс. Ако ти влезеш. Ние сме 4, докато се домътна. О, Михай. много бе. Това се прави. Много бе, какво се прави? Пълни глупендери. Крис, лота е много на късмет, защото отборите са по много хора. – 33. Опит само. Аз получих 46. Това е последната битка. Окей. Брат ти ме викаше. Тя двойка се оказа моя. Коя? Никаква броя. Тая от с 2 квадрата. Никаква броя няма, честно казано. И единиците ще я убият. Обаче много добро оръжие. Къде отиваме? Към нагоре. Аз ще ги кемпя, да, отгоре. И аз отивам там. Ма ти по-бърз си от мене, нали? Не знам. Ти бърз танк ли си? Горе-долу. Аз не знам, съм с средния. С втория двигател съм аз. То нали има 3. Сега обаче не трябваше да посочваш там. Или всъщност ти ли посочи горе? Не. Защото сега всички ще тръгнат нагоре, нали? А то това не е много хубаво, защото някой трябва да пази и другите фланкове. То гледай, лати. Нагоре принципно трябва да се качат поне 3, а то ние сме половината. Абе, то Т7 кар кога дойде, бе? То е много бързо. Т1. Мангалче. И аз го искам. Верно ли няма да го пробия? Бой ми, бе!
Как не ме оцели това? Помощ, целят ме в гръб. Как ме уби, бе? Бати ненормалното лайно. Добре, викаш, че съм много, ма ти все пак си се качил горе. Ами аз съм снайперски танк, защото нямам никаква броня. Аз трябва да съм горе, защото долу ще ме убият като... Ай, виж, че от тук виждам част от базата. Е така да стане тук. Те ни я завладяват, сеш? Виждам. Вече не ни я завладяват. Но ни я завладявах. Леле. Абе, Т-18 картечка ли има? Не. Защото го убиха с картечка. На Т-18 го уби с картечка. Добре, бе, ръчнете вие да танките вие. Съм на малко хел. Ти ли го уби? Да. А, не! Как не го целих, бе? Паднахме отново, паднахме. Мама ти стана. Да го бяха цели. Стига си ревал, бе. Ето, D1 да спри да пази базата. Той не... Тия не знаят къде се намира, да. Направо я е запазил. Пилдж! Не го поби отзад. Как ме побиват крузер в 3, бе? Тези рикошети. Получих 216 от зала. Аз получих 70 и нещо. Айде да изиграем. Всъщност, айде да изиграем още една. Окей, пак зърките. Всъщност, чакай, не пускай. Късно. Не си пусна, нали? Пуснах изход от боя, цъкна. Добре. Какво искаш? Нямам патрони. Ой.
Maps не го знам толкова добре. Аз се моля да сме от хубавата страна. Yes, от хубавата страна. Добре, къде ходиме? На там? На тука ли? Да, да. Аз си взех най-хубавото оръжие, това оръжие е Tier 5. На Tier 2 танк. Не, Tier 4. На Tier 2 танк. На Tier 2 танк. Аз имам радиостанция само на Tier 2 танк. На Tier 4 танк. Мене много ме е радвал Т-18. Винаги ме е радвал. А що това да е хубавата страна? Ами, защото тук като се закемпиш има много места, където се скриеш. Докато в другата страна не е много хубаво. Аз в тази страна никога не съм бил. Защото гледай сега, примерно кемпваш се тука, някой те оцели, правиш само е така и вече си жив и здрав. Примерно ти застани от тази страна да съм от тая. Какво дебне за стил? Бягай, ще ни целят. Нас ли целят? Да. Да, бе. Толкова... Те не могат ни оцелят. То как е ръчно до базата, бе? Не, той не е ръчно. И ние винаги се отиваме чак там. Но виж как умря. Аре стига, бе, те продължават мене да стрелят. Не го оцелих. Ооо! Без да го виждам, рандом шот. Аре, аз нищо ли няма да барам, бе? Те тия се самоубиват всички, бе. Гледай как се набута. Сега няма да стигнеш до това. Гледай го как се бута, бе. Изчакай, аз тук съм си намерил място. Това е второ. Или отиваш напред, или отиваш назад. Така, стой там, аз да си чекалето. Се едно това ще спотне. Къде слеза? Да капчървам! С Богом. Чао! Чао. Взех някакво спрени поражения. То аз нищо нямаше направя, те. Това е най-тъпия танк. Скът няма никакви апгрейди. Тут един апгрейд ти струва повече от Tier 5. Опит. Мечтай си. Това. Оръдието ми е 1000. Опит, бе. И моето беше 1050. Да, ама ти нямаш никаква броня. На тебе оръдието те компенсира. Принципно да, ама... Паузирам докато свършиме, защото явно... бавно ще е тази игра. Да, епизод 5. Надявам се ви е харесал, коментирайте, оценявайте, лайквайте и чао. Това е загуба.